И какво става, приятели? Аз съм Ninja Боец и в днескашното видео ще направя ревю на ето това Porsche 911 Carrera S, мащаб 1:64, умален модел. Преди това не забравяйте да лайкнете клипа, да се абонирате за канала и да пишете в коментарите дали искате някакъв геймплей на някаква игра. Нека започваме. Значи това е количката, както може да видите, има емблема на Porsche, малко се е позахабила, защото все пак е използвана, нали, втора ръка е закупена количката. Ето тук може да видите, че пише Porsche. Не знам дали ще се види, малко ще се вижда така размазано, ама нищо. Може да се движи гумите. Само да кажа, че вратите не се отварят, не могат да се отварят. Ето тук може да има, да видите, че има предно стъкло и задно стъкло. Има седалки и волан отвътре. Ето, може да видите, има и две по-малки стъкла, които са от лявата страна и от дясната страна. И отдолу, нали, пише какъв е модела на количката. Porsche 911 Carrera S. Да, Porsche 911 Carrera S от 91 година модел. Сам да кажа, че е излязла истинската кола на Porsche 911 Carrera S през 91, а умаления модел най-вероятно е излязъл някъде сигурно 2013-14, може и по-рано, сигурно 2011, точно като се е създал Ninjago. Най-вероятно тогава е излязла количката. Друго, кога да кажа, може да видите, че има 4 ауспуха отзаде и тук да видите предната броня и задната броня. И да, чакай, аз бакъп спойлера показах ли го? Май да. Ами, да кажа за количката, доста е яка, запазена е в перфектно състояние, само украста малко се е захабила, ама нищо няма, като нова е. Ами, това е ревюто, няма какво друго да кажа за количката. Това беше клипа, хора, надявам се да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да се абонирате за канала, да лайкнете клипа и да пишете в коментарите дали искате геймплей на някаква игра. Аз бях Ninja Боец и ще се видим в следващото видео. Бай!